Здравейте, казвам се Иван Йонков и повече от половината ми живот минава в сферата на софтуерното инженерство. Започнах от това да играя игри и преминах през няколко технологични компании, в които заемах различни позиции като програмист с различни технологии, основната от която беше езика PHP. В следващия месец ни предстои заедно с вас да се сблъскаме с езика PHP в технологичния модул PHP Lab, където ще разгледаме част от по-напредналия синтаксис на езика, малко повече ще задълбаем в web технологиите и след това ще влезем в технологичната рамка Symfony, с която ще видим как се правят най-професионалните приложения с технологията PHP, ограждащи около нея стек.